Здравейте! Нашата ясна концепция е да променим цялостно начина на правене на политика и в този процес да го поставим на основите на почтеността. Продължаваме промяната е едно политическо явление на политическия небосклон. Аз съм на мнение, че има почтени хора в Народното събрание. Ние разчитаме на това, че има морални хора в парламента и вярваме, че ще ги намерим. Аз не смятам, че всеки пост е на всяка цена. За нас постовете не са важни. За мен тази позиция, този пост не е самоцел. Аз ще остана на него до толкова, доколкото се налага и необходимо. Може ли да формулирате причината? Причината е финансов и материален интерес. За нас тънките сметки не са решение. Как може един обикновен българин да взема десетки хиляди заплата в борда на ББР и 164 хиляди хонорар? За нас тънките сметки не са решение. Ние направим тънки сделки. Господин Иванов, към друга голяма тема от седмицата. Пипа ли парапета или не? Както той ме пита всеки ден. Пипа ли парапета или не? Здравейте, господин Иванов. Да питаме, видяхте ли клипчето, на което премиера Кирил Петков докосваше вашата годиница Лена Борисова? Как е инсинуация? Нашата ясна концепция е да променим цялостно начина на правене на политика и в този процес да го поставим на основите на почтеността.